да поемат, примерно, лихвите фонд ФЛАП 100%, 50% и по-големите да се плащат целите лихви. Сега изравнихме София с 2 могили Иванова. Значи, който е по-силен, естествено ще има по-големи възможности. Лисабонската стратегия, ето говорим за конституционна политика, за изравняване, просто тук не се прилага и това обрича да по-малките се образяват така със своите възможности и да правят, примерно, само едно нещо, което хората, които живеят в София, просто и в другите населени места имат еднакви потребности и искат да живеят хубаво. Тогава, че мисля, това нещо трябва да се направи към правителството и да се промени това деление. Не може да бъдем всички еднакви. И други въпрос, но ние ще ги дискутираме на 18 ще ги дискутираме там. Понеже имаше доста въпроси, трябва да отговорим бързо. По признатите, дали ще бъдат признати предварително предишни разходи, това ще го дискутираме в четвъртък, като се видим в Пловдив с общините. Там с премиера има малко различни мнения. Според него да, според мен не, просто защото нямаме пари в бюджета. В смисъл, дори концептуално да каже да, ще ги признаваме, просто нямам достатъчно пари да го платят това. До някаква степен това е било и решение на предишно правителство и аз не виждам защо аз сега с всичките проблеми на бюджета трябва да казвам да, преди сте правили решение, сега ние трябва да тръгваме по пара. Така че бих казал, предишните разходи няма да бъдат признати. 5% съфинансиране, наистина е така, по всички проекти има 5% съфинансиране. За бизнеса обаче това е от доста време. В смисъл, бизнесът за мен е напълно свикнал с идеята, че те като получават някакви пари, има съфинансиране, не само 5%, всъщност по много от програмите има 20-25%, някакъв 50%, така че това е само новост за общините. Според мен също е добра иновация, защото ако всичко е свободно общо взето, стават тези абсурди, както в тези райони около Кърджали на ДПС, дето ги владее, имат по 15 водни кули, не знам си какво, села, които имат 3000 души, имат по-добри водни кули, отколкото Пловдив, примерно, което е факт в момента. 5% съфинансиране, според мен е добра дисциплина. Там вече остава темата, която аз поне се надявах да я решим в бюджет 2010, но не успяхме и ще решим в бюджет 2011. Какви са, откъде общините реално могат да имат повече пари в техния си бюджет директно, вместо чрез някакви раздавания. И за да стане това, трябва да се промени данъчната система някъде. В смисъл, някои данъци директно да отиват не някои данъци, процент или част от някои данъци директно да отиват в общините, така че да не е всичкото на централно управление, а вие да си имате пари, не вие, общините по принцип. Един вид да стане фискална децентрализация. И това го говорихме доста с съдружието, или как се казва, Сдружението на общините, но те дойдоха при нас. Аз помня много ярко, 2 седмици преди да влезе бюджета в Народно събрание. Аз казах, няма никакъв начин ние за 2 седмици да променим или закона за местните данъци, или някои от другите закони. Това не стана тази бюджетна процедура, но се надявам до следващите ние вече да сме готови. И като има такова децентрализация частична в бюджета, тогава ще стане много по-лесно не само тия 5% да се съфинансират, а въобще да има финансиране местно в общините. Програма конкурентоспособност доскоро беше, продължава да е най-смешната ни програма от европейските фондове. От каква гледна точка? Че мисля 1 ноември, значи това е 2 години и нещо след като програмата е започнала, по нея реално бяха разплатени 1 милион и 200 хиляди лева, от които 1 милион и 100 хиляди лева бяха командировки на хората от самата програма, които са ходили до Белгия, до Холандия за обмяна на опит.